Имаме класически пример за мероприятие, което е било организирано. Дали господин Виденовски съзнателно или несъзнателно е станал дял от това мероприятие активно, от Башко, не знам. И двата варианта са възможни. Напълно е възможно да не е бил съзнателно част от него, просто защото, както ви казах, матрицата за професионално и кариерно израстване, за социален успех, за признание в Македония е такава. Удари българите, няма да сбъркаш. Но е възможно и да е било организирано. Като гледаме бързите реакции на господин Мирчевски в LinkedIn, като гледаме няколко статии, които бяха публикувани в сайта на Канал 5, плюс реакции на двете най-големи македонски партии СДСМ и ДПМНЕ, плюс като гледаме, че собственикът на телевизията е от фамилия неслучайна, да, напълно е възможно да е организиран. Не мога да кажа къде е мястото на господин Виденовски, не мога да твърдя, че той е участвал съзнателно в организиран план, но събитието е организирано безспорно. Просто няма нужда ние да влизаме в сценария, който са се го организирали тези служби, тези кръгове от хора. Истината рано или късно ще излезе наяве. Те имат проблем и до ден днешен с миналото. Те и до ден днешен не са готови да отворят документите на тайните служби на Македония от времето на Югославия. И до ден днешен не искат да реабилитират преследваните, малтретираните, репресираните хора в Македония. Особено така наречените ванчо-михайловисти, изявените български дейци. Не искат да отворят нито една страница от миналото, да я прочетат наново, да я преразгледат, да я редактират в съответствие с международните документи, източници, с оригиналните исторически извори. Не. Така че много жаля, че в Македония това е начина за успех в обществото. Но нека ние да не храним успеха. Нека ние да не сипваме гориво в пътя им нагоре по социалната стълба. Да си се потрудят повече с нещо друго. И така, вчера бяхме Виденовски. Алекс няма да коментира. Вчера бяхме Виденовски, днеска бяхме Google Street View от 2014 година. Вярвам, че една истинска телевизия, професионална, високопрофесионална, ще направи изстражване защо аджеба е махнато това табелче, на което пише забранено, освен за возила на амбасадата. Защо това е премахнато? И вярвам, че една истинска професионална телевизия ще поиска, ще потърси и ще найде начин да стимулира македонската държава да осигури адекватни по европейски начин паркоместа за автомобилите на българските дипломати, на българското дипломатическо представителство в Скопие. Така както повелява Виенската конвенция от 1961 година.